Здравейте хора, аз съм KitKat109. Днеска ще играем Block Hunt с Hestra Gaming и 5 за връщи. Опа, аз съм... Аз съм Sandstone. Къде мога се... Аз съм Лошишо, аз съм... Той е. Дед ги трепи, забравих ли имаш. О, ти си Сика. Даре. Да, вас, вас да ви трепа ли? Ами... То няма значение кой ще биш, кой няма биш. Дайте подходящо място за стол, за санд стол. Това е как ми лаги тук. Ам, това блокче съм аз, това блокче съм аз, това блокче съм аз. Ох, това блокче съм аз. Бум бум бум. Това блокче съм аз, бе. Да, мерси, че ма направи. Еми аз мисля, че е другото блокче. Той двете бяхте еднакъв. Тримо. Трима сме тук. Бегай! Ефил, ефил! Е, това съм аз! Свърши. Ай, поджим пара. Офа. Бей. Това беше супер смешно. Къде се? Изчезна. Изчезна от земята. Ей тука, ей тука е някъде. Усещам миризмата. Ето я! Усещам миризмата на Ем. Намерих я! Аз се намерих. Казах, усещам миризмата на Ем. Ем, дайте му игра. Сляза. И дами и господа, продължаваме с ново. Аз качих нагоре, защото е много... Така... Аз съм и тук. Аз съм много на него. Името ми е познато, но не мога се сеча. И то ЕВЗ, ОРЗ. Не, ЕВЗ, ОРЗ. Да, не. Кинг Конг, дори не прилича на Кинг Конг. Да, вярно. Трябва да е много космат за Кинг Конг. Що бе, бе секса? Горила. Ами малко прилича на горила, защото има големи уши. Добре, защо точно в клипа можахме да определяме скиновете. И аз съм... Аз съм чест. Аз съм... Сикър. Аз... О, май нима би, аз съм чест, моля че са. Аз съм бърч. Ой. Что нам? Хи-хи-хи-хи. Мене мома да береш пункъв. Аз тебе-то виждам. Сикърът, что я го виждам. То и аз го виждам. Погледни нагоре! Погледни нагоре! Никой няма над мен. Скачаш чест на 3 часа! Няма ма убиш скоро. Мен не мога намерих по смърт. А, тъй, скрих съм. А, това е много тъпо е. Мислих, че ако смениш координатите, т.е. цял координат... Един сикър, 5 хайдера. Бах тякото. И този сикър съм аз. Нали път много бързо мря. Сега ти тъпо. Не мога да ме намериш. Както и аз тебе не можах. Как няма и е тъпо. Как я следя с оптифайна?
някой дой при мене. Аз със... Ти къде си? Ти да боли си? Да. О, чест! Аз съм честа! Знаеш ли, че ми е тебе съм. Аз съм чест. Да, обаче тук е много умно измислено, да има една дупка на легло, да може някой да се пъхне вътре. Чи си това бялото дърво? О, два маймотка, два маймотка. Усещам, че си наблизо. Аз не. Само дето ни подмина кадвак без гара. Давай. Аз не мога мъргам. А, за ко си развали? А. Идей да мърнеш. Стига е. Това пегелче ме е така. Ще има ли пегелче? Ще има. Рози? Ще има ли пегелче така? Ще кажа ни пегелче. Пегелче за мют на... Да, сещаш се. Да, сетих се. Ей, тъй тебе. Така за че няма... Отко има една стълба. Добре. Вече ставахме 4 масикари. Останали са двама... Ма ти спака, де може да скрият тъй убедително? Може и да са навънка. Някой навънка да... някак да се излиза. Ама има! Как да няма как? Чух, аз че някой нали... трепят. Аз отрепах един. Мисля, че то се е хак. Хак е Кинг. Кинг Конг. Да. Защото вижда имената и знае къде са блокчетата. Да. Ох, изкарам някакво. Едно блокче остава. Чието блокче не успеем го намерим за 50 секунди. Аз стоям на втория етаж. Аз съм най-долу. О, намерил го! Бързо бей го! Ама той е супер бързо блокчето! Ааа, тичай! Блокче! Е, Сашо, прескаш. Къде учи ти? Ох! Къде учи ти? А, къде учи ти блокчето? Изпари са. Пукна доста вие. Аз съм на... по-надолу от тебе. Аз съм в подземен етаж. Айде, влизаме ли? Да, влизаме ли? Да. Влизаме ли? Аз съм вътре вече. Ела те застане на стълбичка. Може би шапка. Аре, че... Всеки ден на някаква стълба тука. Оф, ти къде си? Аз съм и тук. Ко ще кажете за още една... Още един hide and seek и... Или ще играем още? Не знаеш. Кво каза? Аз съм го слушал. Че един писа. Аз заставам и тук. Няма са бутал по тази. След 10 секунди почваме. Живо и здраво. Тън, тън. О, да. Почнахме. Аз съм 100. Аз не знам какво съм. Ей, аз съм ли сте? Аз съм... Значи... О, стикара! Какво? Оф, отидах пред фикъра. Са ли намери да ми бъгне Майнкрафта? Аз съм... Кво съм? Това е Саш ми много трудно се скрим. Аз съм диспенсер. Нали беше... На тебе ли ще е трудно? Нали беше сикър? Не, не съм сикър. Казах... Застанах пред сикъра.
Тук има някакви листа пак. Ти листо ли си? Да, ма няма. Да. Да, то е някакво такова сиво листо май. А, до мене е розато начин. Да. И те чупя. И аз те чупя. Аз съм в някаква хотелска стая. Изкараме голова, мисля, обаче он не е Сифаров, не е как Кинг Конг. Вижди имена. И в момента тъчи. Да, обаче... Ти ме виждаш като блокче, нали? Да. Стикър е една. Два стикърите. Ще направиш ли епизода пак малко по-забавен? Как? Ами като първия там, като вчерашния. Вчерашния доста смешен стана. Виждам стикър. Стикър е в моята хотелска стая и има би. За кой избяга? Уф, я съм сикър. О, листо, листо, листо. Намерих си листо, намерих си сиво листо. Мри бе манинкото ми сиво листенце. Аре. Какво стана е за ко? Ти кво си? Аз ли? Сиво листо? Да. Ау, аз те гоних. Не, ти ма подмина. Не, аз та гони. Аз съм гонила, значи някакво друго си воли. Да, ми не гониш. О, така ли? Че аз съм махна чероз, че ма знае къде съм. То, вич маня там къде бях. Правя го по-забавно. А, кома би! Уууу, то, оле! То е... Оле! Едно блокче мала трепа! Едно блокче мала трепа на един... Не мога... Оу, Рози! Котна, котна, котна! Не можете да ме намерите по никакъв начин. Ти кво си? Не казвам. И не казвам къде съм. И в момента те виждам даже. Виждаш ме? Виждах. Не кажи на б... Виждах. Оу, виждал си ме. Навънка ли си? Виждах тебе. Ама навънка ли си? Не, вътре съм. Кажи какво ме виждаш. О, сега ме виждаш. Май. Да. И пак ме подмина начин. А, какво си ти, бе? Той е листо. Ама няма така сиви листа. Той после ще стане зелен. Ще опъкне да не е как си. Къде е този човек? Аз всяко листо, което видя... Виждаш ли ма? Отталих се! Подпалих се! Ма кажи дали ма виждаш? Подпалих се! Няма да виж като се подпали, ама няма да ма. Подпалих се! Ама виждаш ли ма ся? Да, и двете ма виждам. С скиновете и всичко. Аз след малко, аз излизам вече. Айде, аз печелих. Ами, да, още една игра. Аз... Хубаво, чакайте само да се пусна Майнкрафта. Аз си рисна. Ото чакаме ни... Аз съм почнала. Обаче съм... Знаете ли къде бях скрит? Къде? На това... Магито беше много близо да ме удари. Бях между две колони от листа. Да, аз те потам ще я да удрим и то свърши играта. Много съм гаден.
нали те? Да. Да, ужасен. Три пъти подминах. Направо... Там. Направо да те е гнус, някой да те е гнус, някой да го е гнус да те гледа. Три пъти минахте оттам и три пъти не ме видяхте. Еми... Еми, че като казва, че бяха да те бяха с... Екстри, екстри. Направо. Екстри за листа. Да, екстри за листа. Ами, освен това да е за клипа. Ами, дайте още една игра, защото стана забавата още. О, какво е тази мечка? Тая мечка. Тая панда. Тя се пази hide and seek, само за нея гледа. Стои. Пази си рибата. Пази си малките. Са Яшата. Аре, това... Това дойде. Опа, гъмна става. Аре, бе, дръпни се, мой се натисна скапаната табелка. Аре. Има и горна табелка, не е само една. Аз застана такова. Да, махте бутинцата. Много тясно е. Да, не знам защо е така тясно. Те па по-широко, те па по-тясни можаха да го направят. Можеха. Просто го смалят с още едно блокче и готово. Казвам го със сарказъм. Някой тук с обикаля и стълбичките като... Аз. А, не. Не съм аз. Аз съм. Аз също обикаля. Ма и аз обикаля нужда. Ти молята да... Добре, спря съм крепа. Ти молята... Как... О, аз съм enchanting table. Как ми го причини? Защо? Аз съм enchanting table. Защо? Enchanting таблицата, къде да се крият? Къде се крият enchanting? Ааа! Има би! Какво стана? О, ето къде си. Няма къде да се скриеш, моето момче. Ай! Рози току-що ма подмина като влак без гара отново. Гони един тука, а е много ме. Убихте. Аз казвам да бесцам в hide and seek. Направо. Оп! Едно дърво идва насам. Да. Ууу, ти си до мене, значи. Аз не съм дървото, аз съм близко до дървото. Оп! Бите... Ето е розико! Оле, подмина ма, подмина ма, подмина ма! И мене ма подминат. Е, това е да си супер здраво. А, един ма уби, някак ма би, някак ма уби. На две сърца съм, на две сърца съм, един удар и съм мъртва. Убих ма. Май паше остана. Май паше остана. Ще останеш ще след ама аз знам къде си. Ай на башчин. Това беше много гадно. Ай на башчин, не знаеш. Знам, аз то. Аз то видях те. Май. Тебе. Май ти беше. Кво остана? За кво ма? Върна. Окей, начало се върна. Китката ма подмина. Добре, киткат. Оу, тука си, тука си, тука си. Ай, на башчин съм там, къде търсиш. Опа, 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 виж кой видях тук. Де си дърво? Видиш ли ма мене? Дърво ли си, бе? Да, бе, дърво съм. Погледни зад тебе. Ма мене видиш ли ма? И, два, и двете ма виждам. И мене? В мента магито. Убих ли те? Аз ли те убих? Не. Ама кой това не виждаш? Виждаш ли ма? Аз съм в туалетния. Да. Виждаш ли ма се? Да.
Ма къде си? Ляво, дясно, кажи. Заседнах в дупка. Искаш ли по? Той падна с мене. Сега виждаш ли ма? Да. Сега си по-близо до мен. Сега? Той е дърво. Виждаш ли? Ма сега виждаш ли ма? Да. Още по-близо си до мене. Сега? Сега виждаш ли ма? Кажи де. Много по-близо си до мене сега. Са си особено... горе-долу. Са мина под мене. Аста ла виста. Скачам долу. О, чакай. Добре, къде е човек? О, добре, паднах в една дупка. Заклещих се. Тук маеш ма... Уе, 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 уе. Звучи много... Оп, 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 оп. Ти ми си получавам. Оп, оп. Айде, отиде си. Аз ли? Да. Знам, сега слизам долу. Обаче съм забелязал, че кога се приближи към някой купче, тук ли си? Не ми. Май пак ще стичеля, защото... Нормално. Що о, ето. Бак, победи. Умирам, ти си до пес. А, добре. Това играем? Ваше. Ваше. Елате за завършик. Лефнете от играта. Чакай, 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 да лесна от това. И, чакай. Ваше е за това. Добре. Къде сте? Етма, зад тебе! Не във виждам. Зад тебе сме. Добре, виждам и ти обикалям. Добре, това е за днешния клип.